Пиян турист открадна такси, избяга с него и катастрофира в Несебър. Шведският гражданин Кристофер откраднал таксиметрови автомобил и го подкарал из града. Тъй като обаче бил почерпен, чужденецът катастрофирал. При последвалата проверка дрегерът отчел 1,74 промила алкохол в кръвта му. Сега ще ви срещнем с потърпевшите. Единият е шофьорът на откраднатото такси, а другият собственик на автомобил, блъснат от шведския турист по време на разходката му. Цеца Алексова е с тях. Добро утро! Добро утро! Айде само да покажа, преди да мина към моите събеседници. Ето това е таксито, което е било откраднато от стоянката между Несебър и Равда от шведския гражданин, който ти каза, че бил почерпен. Не само е бил почерпен. 74 промила алкохол. Още повече, че участвалите в залавянето му твърдят, че той е бил и под въздействието на опиати. До мен сега е Георги Чушев, собственикът на таксиметровия автомобил. Как се случи и защо толкова лесно този Кристофер успя да ви открадне таксито? Защото по принцип на нашата стоянка е открита на слънце и си оставяме автомобилите с отворени прозорци. И с ключовете на тъплото? И ключовете, понеже ние сме на 20 на метра от тях, 30. Просто до сега дори минимално нищо не е изчезвало. Просто. Как разбрахте, че колата ви пътува за някъде? Ами разбрах, като дойде един колега и казва: добро утро, къде ти е колата? Аз казвам: и на стоянката. Викам: не я видях. И в същото време друг колега звъни на моя син да го пита: бе, баща ти какво се е случило с него? Виждам му колата между Несебър и Равда, по средата на пътя. И той казва: баща ми е до мене, няма... Не знаем. И просто тогава вече всички скочихме, бяхме 4-5 колеги, които рано сутринта дошли и отидохме на... На около километър. Да, на около километър, където беше станало происшествието. И происшествието става на улица в Равда, където е паркиран вашия автомобил. Димитър Димов от София, адвокат, идвате на почивка и в един момент разбирате, че вашата кола вече не може да се движи, защото някакъв човек е скочил върху нея с друг автомобил. Да, дойде чистачката на съседния комплекс. Аз пиех кафе и говорих по телефона с дъщеря ми Жаклин. И самата тя ме информира, че е станало происшествие с автомобил. Излизате и какво виждате? Улица Несебър, 57, какъвто е адреса реално. И първото, което видях, беше смазания калник и броня на автомобила. След това погледнах и видях от другата страна, до хотел Делфин, че на земята стои човек и е задържан от бдителен гражданин по-бански. Какво ви каза този човек? Какво ви каза? Вие казахте, че сте опитал да разговаряте с него? Да, опитах се. На английски каза, че е испанец и че се казва Себастиан. И аз му казах, че ще осъществиме гражданския арест, ще спазиме закона и ще изчакаме да дойде полицията. Тогава вече гражданинът, който го беше задържал, за което искам да му благодаря, и чието първо име е Стоян, другото не знам, ми го предаде. Той стана много агресивен. Явно адреналина му е дал сили вследствие на алкохола и евентуално упойващите вещества. Започна да налита на бой. Но успях да го задържа до пристигането на органите. Тук е място да им благодаря, че си свършиха изключително професионално работата, полицаите. Само да кажем, че шведският гражданин Кристофер е задържан за 72 часа. Вече има повдигнато обвинение. Очаква се днес, предполагам, до обед съда в Несебър да гледа неговата мярка за неотклонение, тъй като прокуратурата ще поиска постоянен арест. Но нека да чуем фактите, които вчера изложиха от районната прокуратура в Несебър и след това ще продължим пак с събеседниците. Това, което сме установили до момента, е, че водачът е употребил алкохол, което е установено с техническо средство алкотест Дрегер, и количеството е измерено 1,74 промила.
Извършени са всичките процесуално следствени действия, които не търпят отлагане. Извършени са огледи на двата автомобила, оглед на местопрестъплението. Това, което прави впечатление, че водачът, който по-настоящия ми обвиняем, е направил опит да напусне местопрестъплението с цел да избяга от същото. Но е бил задържан вследствие на своевременната намеса на полицейските служители от управлението на МВР на Север. Предвиденото от законодателя наказание е лишаване от свобода от 1 до 10 години. Отделно от това е предвидено и наказание лишаване от право да управлява моторно превозно средство, което по-настоящем установяваме, разбира се, по линия на международното ни сътрудничество, дали водачът е правоспособен такъв, защото ако е правоспособен, ще му бъде наложено това наказание. Ако не е правоспособен, ще му бъде повдигнато обвинение за това, че управлява МПС, след като е неправоспособен водач. Каквото и да бъде наказанието за шведския гражданин, тук Георги не може да работи вече трети ден. Вие сте, да. Какво наказание смятате, че трябва да има този човек? Как би ви компенсирал? Нямам идея. Моето желание е единствено да получи справедлива присъда спрямо нашите и европейски закони. Каквото прецени съда аз. Димитър, вие сте юрист. Не можете обаче сега да си тръгнете от морето, тъй като нямате автомобил. Според вас какво трябва да бъде наказанието за този гражданин? Еми, той осъществил квалифициран състав на престъплението. Отнемане на чужда движима вещ, кражба, плюс употреба на упойващи вещества 1,74. И третото престъпление вече е самия удар в автомобилите. Така че мисля, че и съм убеден, че ще бъде наказан с максималната строгост на закона. Един среден размер около 5 години би имал резон. Благодаря ви. Само да припомним, че това е втория случай с шведски гражданин в последните 2 години. Тук преди 2 години в Слънчев бряг шведски турист изрита в лицето, помните, камериерка за това престъпление, което разбуни духовете и предизвика изключителна полемика за отношението на чуждите граждани към българския обслужващ персонал. Ралф Сундберг получи глоба едва от 4500 лева. Да, която съвсем малко скъпи почивката и удоволствието му в Слънчев бряг, както между другото вероятно ще се случи, дано да не е така, и с този шведски турист, който пък като се напие става испанец и действа под друго име, както разбрахме.